А Георги Кандев защо напусна? Той написа нещо, което много се коментира, но нищо конкретно не Публикува каза. и видео. И видео публикува, в което пак не обясни. Вие Не знам кой какво тук и на написа, нас, но и на като нашата си казал А, трябва да кажеш и Б. И странно ми е защо не го казва. Ще ви разкажа обаче, щом държите да ви разкажа, макар че не аз трябва да обяснявам от името на господин Кандев. Ще спеста подробностите, но в 1 часа в деня, в който той подаде оставка, знайки, че 2 часа има пресконференция, на която награждаваме пожарникарите, спасили хората от този същия автобус със същите калашници в един много неприятен, тежък момент. Той ми донесе една папка, просто ми я подаде. Отворих папката, видях, че е заявление за напускане. Питах го, разбира се, какво е това. Той общо взето смотолеви, че иска да отиде в частния сектор, да си плати ипотеката, да и така нататък. Нали? Не искам да изпадам в подробности и в детайли. Питах го изрично, има ли някакъв проблем, свързан с мен? Не, напротив, много добре работим. И честно казано, там разговора ни приключи. И по-късно вече, след около, може би 20 на минути видях тази публикация, та пак го извиках. И отговорът беше, че вярното е това, което ми е казал на мен. И повече не искам да коментирам. В смисъл, каквото има да казва, нека да го каже господин Кандев. Видя се всъщност. Той очевидно е решил да се включи в един политически маратон, стартирайки от Пловдив в това участие, но правилно беше по друг начин.